Живеем в едно от най-свързаните времена в историята. Всичко около нас става по-умно. Изкуствен интелект, умни домове, устройства, които винаги са включени. Живота стана много по-бърз, по-удобен, по-свързан. Но докато целият този прогрес се случва, нещо друго тихо расте около нас. Нещо, което не можем да видим, чуем или помиришем. И все пак, то винаги е там. Помислете за ежедневието си. Преди 20 години прекарвахме повече време навън. Хората разговаряха лице в лице и повечето от нас не бяха постоянно заобиколени от екрани, сигнали и свързани устройства. Спомняте ли си как родителите ви казваха да не държите телефона си твърде близо през цялото време? Тогава това звучеше като обикновен съвет. Но днес света е много по-различен. Вашият телефон, вашият Wi-Fi рутер, Bluetooth устройствата, умните уреди, всички те постоянно изпращат сигнали. Заедно те образуват това, което учените наричат електромагнитно замърсяване или електросмог. То е невидимо, безшумно и е навсякъде. Здравейте! Здравейте на всички! Добре дошли в моето жилище. Казвам се Саймън Лоу и днес всъщност ще направим обиколка, за да разберем точно на колко електросмог съм изложен в моята жизнена среда. И така, нека започваме. Сега въпросът е как можем да започнем да разбираме нещо, което дори не можем да видим. Започваме като го измерим. Това е М100. Той измерва и засича нивата на електросмог, идващи от устройствата, които използваме всеки ден. И това, което разкрива, може наистина да ви изненада. М300 използва собствена скала, наречена I, което означава индекс на електросмога в околната среда. Мислете за него като за просто визуално ръководство, преминаващо от зелена към жълта, оранжева и червена зона. Всеки цвят показва различно ниво на електросмог във вашата среда и щом го видите, започвате да осъзнавате колко много замърсяване всъщност има около вас. Дори в изглеждаща спокойна среда като тази. Сега гледайте това. Когато ежедневните устройства се включат и започнат да работят, детекторът започва да реагира. Това, което някога беше невидимо, сега става измеримо. Значи не си го въобразявам. Тези замърсявания са реални и аз абсорбирам голяма част от тях, както и вие. Дори здравни специалисти като доктор Сатвиндър Синг изразяват загриженост относно потенциалните странични ефекти на електросмога. Детският мозък, като хипоталамуса, има склонност да абсорбира 1,5 пъти до 2 пъти повече електромагнитни полета от този на възрастен. Но ако погледнете костния мозък на детето, той абсорбира невероятните 10 пъти повече електромагнитна радиация от този на възрастен. Мозъкът е много по-абсорбиращ. Черепът е по-тънат и тъй като относителният размер е по-малък, ако приложим същата доза, по-малката тъкан ще абсорбира повече от по-голямата. Първото нещо, което трябва да направите, е да държите уреда, който излъчва радиация подалеч от себе си, като например мобилните телефони. Изключвайте всички контакти, когато не се използват. Трето, можете да използвате хармонизатори на електромагнитни полета, които ще балансират страничните ефекти от радиацията на уреда. Освен това, канадски изследователи като доктор Магда Хавас са публикували проучвания, изследващи как определени електромагнитни експозиции могат да повлияят на биологичните реакции при специфични условия. Това е област, която все още се проучва, но едно е ясно – нашата среда се променя и вече не можем да я игнорираме. Защо всичко това е важно за вас? Защото тялото ви е електрическо. Мозъка ви изпраща сигнали. Нервите ви пренасят импулси из цялото тяло. Така че, естествено, учените също са изследвали как външните електромагнитни вълни взаимодействат с нас. Особено в рамките на определени честотни диапазони, те могат да се синхронизират с човешкото тяло. Сега знам какво си мислите. Няма ли изход?
Това ли е краят? Или има светлина в края на тунела? Нека поговорим за това какво можете да направите днес, за да започнете да защитавате себе си и семейството си. Представяме ви M-Guard преносимо устройство с хармонична технология, създадено за света, в който живеем днес. С натискането само на един бутон, M-Guard работи, като потиска и хармонизира сложните електромагнитни среди около вас. Сега нека видим какво се случва в реално време. Без EM-Guard ясно виждате, че нивата на A и EMD са притеснително високи на моя лаптоп, на таблета ми, а също така и на самия смартфон, който използвам ежедневно. Сега включваме M-Guard и гледайте внимателно. В момента, в който M-Guard се включи, индикаторът за хармония се промени от червено на зелено. Това показва, че когато M-Guard е активен, средата става по-хармонизирана. А нивата на E, A, I също спаднаха в зелената зона. И това прави M-Guard един от най-мощните лични протектори, които можете да имате. Сега, за да разберем по-добре това взаимодействие, беше проведено интервенционално проучване в университета Тунку Абдул Рахман, ръководено от доктор Те Лай Куан, заместник-декан на факултета по природни науки. Изследването разгледа как условията на околната среда могат да повлияят на биологичните системи. Така че за този проект разглеждаме синдрома на електромагнитна свръхчувствителност. Накратко ще го наричам EHAS. И разглеждаме едно преносимо устройство, наречено M-Guard, за да изследваме защитния му ефект при участници, които сами се заявили, че страдат от EHAS. Само в рамките на 3-дневен период на наблюдение, 70,3% от участниците съобщиха за забележимо подобрение на симптомите си. Също така наблюдавахме 50,7% намаление на агрегацията на кръвните клетки, което е значително, тъй като подпомага по-гладкото кръвообращение, подобрената микроциркулация и по-ефективната доставка на кислород и хранителни вещества на клетъчно ниво. Освен това се наблюдава 59,5% увеличение на нивата на серотонин, което подпомага по-доброто настроение, съня и когнитивните функции. В края на краищата най-важни са хората, които обичаме, нашите семейства, нашия дом, нашето ежедневие. Защото технологиите няма да изчезнат. Те само ще стават все по-интегрирани във всичко, което правим. И точно за това M-Guard е проектиран да бъде с вас у дома, на работа и където и да ви отведе животът. Ако това послание резонира с вас, свържете се с човека, който е споделил това видео с вас. И съм толкова развълнуван, че започвате своето пътешествие с M-Guard днес. Казвам се Саймън. Грижете се за себе си и бъдете защитени.